И здравейте! Аз съм Demon10 и днес ще снимаме в Gameplay България. Ще снимам в Gameplay България преди, не знам, преди 7 дена, след 7 дена ще ресват сървъра. И аз мисля да разведа из моите хомета и да построим някакво хоме като за края на света. Който гледа клипа от Gameplay България, да знае, че ранковете ще се запазят. За да не се притеснява, че е реснат сървъра, ами да се притеснява за яките му хомета. Аз сега мога да покажа едно хоме много яко. Той се го построи пак, по няколко го е строял. И както се спомняте от миналите епизоди, нямахме нито един сет. А сега пак нямаме. Да, сега имахме така и сетва много. И лекове се напълнихме доста. И тук си купирах базо сакадал. Да, влезте в сервера. Искам да се развиете възможно най-много и да ги спукате на пипи. Сега, не знам какво да направя. Сетих се. Не знам как точно ще се случи. Ама няма да е така. Чакайте малко. И стана ден. Някой ми пише по скайпито. По скайпа, не по скайпито. Скайпито. Оля, знаете, това в момента си го мисля, самича. Мисля да е фонтанче. Уф, бърках го! Пак го бърках! И тука! Ама тука по-лесно го правиха. Ко?
Аз снимам. Стой, аз снимам. Какви гам. Приемема. Няма. И да, хора, това беше